И здравейте, аз съм Queen Blizzard, вие сте в канала на Queen Blizzard. Знам, че очевидно, но все пак трябва да го кажа. Така, днес ще направя ревю на играта Clash Royale. Clash Royale е игра, в която се биеш, печелиш карти, вдигаш левели, вдигаш де-факто и арени. Наскоро си изтеглих играта и съм втора арена. И събираме за трета арена 800 купи. Купите се гледат тук горе, където пише 600 и няколко. Ти можеш да влизаш в кланове, ако те поканят. И де факто да отваряш клан честа. Ето това е нашия клан, който иска да се присъедини. Много ще се радваме. Купите ни общо са 21 195. Скоро ще отворим краун честа. Тук горе гледаме джемовете, емералдчетата, паричките и левелите. А долу, в долния ъгъл, това съндъче, тук е шопа. Тук са ни картите, ние имаме 22 от 74. Тук ни е клана. А тук по-нататък ще разберем. Тук са ни новините на Clash Royale. От тук си печелим игрите и тези неща, които сме печелили и губили. Както виждате, аз съм губила доста неща, но съм печелила доста неща. И да, нека почваме да ви покажа как се играе. Играем срещу Wolf. Изчакваме да ни се зареди това долу, което е поне до 10. Готово. Ще пуснем това, ще сложим това и ще изчакаме балона. След де-факто, което ще пуснем балона, се надяваме принца да удари. Супер, удари. Даже втори път ще удари. Ако може и трети, супер. Свърши си работата. След малко ще пуснем Валкирия, защото той ни пусна много миньонс и няма да има нужда да я пускаме. От тази страна ще му пуснем дракона. А от тази просто ще пуснем тези малки приятели. За да де-факто я вземем. И сега да убием това стрелящо малко същество. Москетър се казва. Сега пускаме тези малки приятели, които се надявам поне един да оживее да оцели. Браво, браво. Взехме демидж на неговата кула де-факто. Няма да пускаме това, ще му пуснем балона. Който не трябваше да пускаме. Защото сега ще умре. Не, гадно. Така, той докато си бие демидж на моите кули, аз ще бия демидж на неговите. И де-факто най-вероятно ще му вземем колата. След което най-вероятно се надявам да мразим да. Или ще умеем. Ние не трябва да умираме. Не трябва да си пазим колата, защото си обичкаме. Де-факто да си пазим царя. Не трябва да се докоснат до царя, защото ще го убият на секундата. Супер, ние спечелихме. Така, имаме 3 кули, доколкото вие видяхте. Най-главната ни е царя в средата. И ние трябва да убием тези кули, за да спечелим. И сега спечелихме 21
26 коронки, 26 купи и 3 коронки. И де-факто отваряме краун честа. И ни се падна една епик карта, което е супер. И да, хора, това беше де-факто от играта. Мен ми се струва много приятна, много заребена и затова я играя. На вас, ако ви е харесала, изтеглете си я и чао от мен.